Здравейте хора, аз съм Fireshark HD и днес играем отново Survival with Pidgeastrum. Sharkle. Вече ще е Sharkle, не Pidgeastrum. Да. Епизод номер 3 от нашето Pidgeastrum оцеляване. Така да го кажем. Така, тук помните, във втория епизод бяхме направили сценичка. Беше малко по-подредено. И сега влизаме и гледаме. Нещо ни лагна и тази стена я няма. Да. Така че направо ще започнем да строим къща, защото както виждате става ден. Ходите да строиш. Чакай само да убия някакъв. Паяк! Опа. Виждам го при тебе. Е, Аз имам да си взема Така. крипър има до мене. Верно. Вече е във водата. И паяк! Значи са гаджета. И двамата ме нападнаха. Аз съм на 4. То ще 4 гръмне. сърца гръмне. И ми взе демедж. Окей, ти такова. Ти започни да строиш къщата. Ми трябва малко материали. От камък, обработено дърво и необработено дърво. Така ли ще строиш? Или? Точно, ама аз... Не, ти си реши как да я Ако строиш. имаш спрус... Да, ако имаше спрус, тези Аз да на спрус дървото съм царя, брат. И аз. Ще ви снимаме една моя къща от спрус дърво и ще ви покажем. Да. Та овца се чува дали да я убия Не или... я убивай, защото... Окей. Ама тук не пускат още храна. Ама до хубавото, че ни се е запазил кола. Верно ли? Да, на мен ни се е запазил. И на мен. Ама аз съм малко болен. Верно ли си болен, бе? Нещо кашля. Крава и прасета. Райбата. Рай да прави. О, много крави. Ние страдаме от безхранност. Да, наистина. От много безхранност. Там има Всъщност. още едно прасе. Знам. Малка крава няма я убивам. А по-нататък ще ги брат, развия. нямам храна. Аз няма да... Не, бе. Чакай, бе, дръж се, бе. Дръж се, бе, тук убивам прасета. Ама аз съм си сложил да ми се пече там. Не мога да се кача. Не, умирам. Верно ли? Не, бе, моля те, бе. Аре, трябва да идваме, бързо трябва да отивам на 3 сърца съм и на 3 бутчета. Ебали му майката. Вече съм на 2,5. Не. Дръж се. Никога не съм умирал от безхранност. И аз така, значи това ако Ще е много дебилно. некво направо... Не мога да спринтвам, не. Да, стигнем до печката. И така, Pidgeastrum Sharkle по-скоро стигна до печката и взе своята паржолка. И я ядах. Ти имаш ли малко храна? Да, имам 3 паржоли, 2 Аз също събирам малко материал. кравишки, една свинска, ли? Там не знам какво е. Тук слагам да се печат 2 стейка. Така сега си хапнем паржолки. Паржолите най-много засищат, майче. Или пивето. Не, пивото е много опасно. Пивото просто... Кокошки. Аре си направим фермичка за кокошки. Да, бе, да. Аз ще я направя. Как ти искаш, аз не мога да ги правя. Аз не разбирам нищо от редстоун. Разбирам как да си Ама не направя. така, бе. Аз не имам материали, за да я направя тая. Иначе бих я направила една, ако знаете, в Depact как играят. Имат ето 3 беше направена. Да. Напишете в коментарите кой ви е любимия ютубър. Ама освен нас. Мани, бе, как ще ме е любим ютубър? Напишете кой ви е любимият ютубър, за да му пиша. Защото аз съм се абонирал за почти всички ютубъри, така че за да му Да, пиша. разбира се, ама тези, които играят Майнкрафт, не. Да, за да... някой други. И за Федерацията Покет съм се абонирал. За да играем с него. Защото им ще ми позволят. Да, и да се прочува малко повече. Да си гъмса. Трябва ми поне един стак непреработено, един стак преработен. Много. Ще ми се счупи брадвата. Аз имам една, значи моята. Дръж! Държа. Да ми я паяк. Ще го убиват. Защото съм пич. Не умра за паяците. Особено Що ако е? намеря някакъв
Келка къде язди паяки, това ми е батико. О, това е Пайков ездач ли се казваше? Пишеше го в книгата за Майнкрафт, ако сте чели. И така, имаш ли малко изчакайте храна? малко. Не. Имам една пържолка. Добър ден. Имам една пържолка само. Какво правихме? Нищо, бе, тук Играем. Как е училището? добре. Марти, ти на пържола. Къде бе? На ти бе, чакай, обърни се. О, да. Шарка, обърни се. Къде си бе? Абе, тук съм бе. Не. О, там има остров, виждаш ли? Отиваш си взема пръстата. Не бе, не ги убивай. Всъщност да убий. Виждам спрус. Да бе. Дълно да има спрус. Дълно да е спрус. Как ще спрус, бе? Да си представям, намираме Имам 3 село. сърца, брат. Оле. На мен ми се щупи меча. Благодаря. Аз ти имам нещо да Ще ги- спрус, защото ми трябва спрус. Абе, ходи, аз ти търся спрус. Ходи, строи къщата. Този епизод трябва да я завършим. Вземи Добре, този епизод трябва да започне. Поне да започнем къща. Да, А може и следващия епизод да има абата и Аре, моля. мечтай си. Ние трябва да си намерим протекшн кирки. Protection кирки. Да, бе. О, пещерица. Аз съм вътре и си копакал. Не си. Точно не си при мен. Да, при тебе не, ама в една друга. И копакал. Аз някъде близо не ще. Опа. Леле, Майя! Останах на едно кръв, извинете, но за малко ще изключа чудовищата, защото тук в тази пещерица красива. Да, точно при теб съм. Почти само, че на много по-надолу. Аз съм, да. Но аз бях на 2 сърца, ти какво искаш? Аз останах на едно, защото паднах от 300 км. Даже и сега мога да направим ябки. Не. Моля. Този епизод трябва да се строи къщата. Ние вече имаме материал. И паднах още по-надолу. Значи копая си кол в една пещера, която падна... Айранче! Затова не искам да играем Абакевинг турнир, защото ще бия. Айде бе! Нямаме поне айран кирки да имахме. Ние ще направим. Поке. Ареш слизи в мината и започи да копаш. Колко ще ни е таймер? То са колко минути? След малко също. 5 минути най-много. 6 минути. Аз нямам торчове. Айрон. Пропуснах се го. И Па, кол, и то много. да И свърши. колко айрон намерих? 3 ти. Повече от 3. Аз намерих лава. Чувам ти... Дома ли намери, бе? Все още не. След 5 минути. Щом съм вече в пещера, след 5 минути най-много ще намеря. Не си осветил много хубаво. Нямам торчове. Аз пък си имам. На мен ми свършиха. Ти колко имаш още? 1. Ама си имам и още кол, ти какво искаш? Колко ще направя 16? Санта Клаус, бай. Санта Клаус. Ако намерим спаунер, броили се за точки. Да бе, то за дънжените също се брои. Набери си спаунер, нали? Чао. Не. Просто питам, защото ще намеря. Да, бе, да. Знаеш колко съм зле в това. Дърво имаш ли? Яко. Батере, дай ми малко, Мисля да се намеря. Намери слава. И аз съм намерил лава. Не мога да продължи надолу, бате. Виж ли ми Ника? Виждам ти го копай надолу.
Чакай си взема малко. Ако някой от нас умре, какво става? Ами, Чакай, сега ще паднеш към мене. да, отиди си. Мога. Уау. Тук ли си, бе? Аре, падай още надолу малко. Тръгни малко напред, бе. Чакай, не там, там има лава. Виждам. Тръгни малко на ляво ли, надясно ли, там има една дупка. Запуши лавата и бегай. Чакай. Виждате шарка колко е кадърен на Аба Кейвинг. Я да се мръдне малко. Не бе, търсим си материали. Минче съм си кадърен. Топа, аз съм некадърен, така че... Виждам ти кабел. Значи това ще е Аба Кейвинг турнир. Нещо Айрон Кирки, нещо майна. Нещо, аз имам майна. И аз имам майна. Аре, падай към мене да ми дадеш дърво. Просто ми метни дърво и изчезва. Чакай да се на... Голд! Да, бе. И айрон. И аз намерих Айрон. Аз и голд. Добре, аре, дай ми дървото, бе, бате. Моля те, бе. Мисля, че намерих дома. Ако намериш дома преди мене, брате, ще се нервацки много. Чакай да си видя домата. Не си намерил дома. Видим, бе. Не е намерил дома, лъжец. Ще видиме. Ще видиме, не се знае. Не сме намерили. Не е първи дома в Русия. Идвам към тебе, за да ми дадеш дърво. Идвай. Тук верно има гол. И редстоун, нали? Аре, дай ми такова, бе, бате. До мен ли си? Ето ме. Мятай ми го и да чезвам. Да се връщам в моето. И е такова дърво. И чакай, ще ти дам и още. Колко имаш ли? Имам 17. Няма се да стигне. Пръчки, лата. Печки ли правиш? Пръчки! 48 тръча. Сега се връща. 12 торчи. Така не псувам в момента. И след малко трябва да приключваме този клип. Може би ще има втора част на този Аба Кейвинг. Да. Като е супер величествен и... И аз намерих редстоун. Намерих и айронче. Това ще го взема. И така, хора, мисля тук да приключвам този клип. Ако ви е харесал, харесвайте, абонирайте се, И лайк. лайквате и всичко правете и довиждане. Ето вижте как ми се бъгна. Ха-ха-ха.